Baby, can't you see I'm calling? A guy like you should wear warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait to need a hit. Baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Добър вечер, приятели, добре дошли, за мен е чест и удоволствие. От името на Къде да ви приветствам с добре дошли, да ви пожелая приятна вечер и да направим един хубав бал заедно, защото това става с приятели, с роднини, да се играе с хубави емоции, усмивки. Така че аз ще ви поздравя с няколко песнички след това. Ще се изгубя без любовта, но ако само съм си, се разсмей си, не ме буди, а Бога ли ме и не спи аз, и сега не ви, залежа да съм и сега, кой каза?
семейството на Къде. Разбира се, за най-красивата и умна абитурентка, принцеса Диляна! Славни Оскар, скъпа Къде, смятам, че настъпи моментът тази вечер Диляна да вземе първото парченце от тортата и да покаже и докаже, че тя вече е пораснала, че може да вземе живота в своите ръце. И предлагам тази вечер тя да нахрани своето семейство, както цял живот нейната майка е приготвила храната и хранила своите деца. Уважаеми гости, още веднъж бурни силни аплодисменти за най-прекрасното семейство!